Кале Широково се намира на 35 км южно от град Русе, на висок отвесен скален нос при събирането на реките Баниски и Черни Лом. Именно изграждането на крепостта е свързано с пътната мрежа в долините на тези две реки. Крепостта възниква като военно укрепление в втората четвърт, средата на 5 век след Христа, най-вероятно по времето на император Теодосий II. В първия период строителен крепостта е чисто военна, натоварена с военно-полицейски функции и охрана и контрол на пътната мрежа в долините на споменатите две реки. Крепостта е изключително интересна, благодарение на това, че е изградена от огромни каменни блокове, някои от тях достигащи до над 2 метра дължина. Крепостната стена е проследена с дебелина от 4,80, което я превръща в най-широката крепостна стена на крепост в днешните български земи, защото в този си вид крепостта оцелява през времето на големите аваро-славянски нашествия в последната четвърт на 6 век и ние по време на нашите археологически проучвания сме регистрирали пластове, които се отнасят към началото на 7 век. Другото, което е любопитно за нашата крепост, е, че през средновековието укрепената площ е разширена. От 9 декара, колкото е през късноантичния период, крепостта е разширена на 17, като разбира се има и известни подградия, т.е. в нивите наоколо се срещат следи от жилища, което показва, че крепостта е била доста по-голяма или по-скоро градският център е бил доста по-голям. И тук вече възниква интересният въпрос дали Карел Шкорпил по време на неговите обходи и в неговата книга за старините по течението на река Русенски Лом, дали той в тази книга е познал в предположението си, че в крепостта при село Широково трябва да се издирва един много важен търговски град, казва се града Арганзинус. Според Карел Шкорпил, именно при руините на Широковско кале трябва да се търси този споменат от най-големия арабски географ Ал-Идриси през 12 век търговски център. Местността, в която се намира тази крепост, се казва Кръстовица. Нашият колега Стоян Йорданов, светла му памет, преди много години изкара една хипотеза, според мен изключително коректна от научна гледна точка, че в крепостта при Широково трябва да се търси големият български средновековен град Кръстовец, който е споменат от Мехмед Нишри във връзка с походите на Али Паша в североизточна България към 1388 година. Средновековният предшественик на град Русе се е предал на османските завоеватели при крепостта при Кръстовец, но тук хората продължили своята съпротива. И може би доказателство за тези събития са и намираните през последните 2-3 години от нас множество върхове за стрели, колективни находки с монети и разбира се няколко сребърни монети на български средновековни владетели. Живот и здраве, бъдещите проучвания биха отхвърлили или доказали тази хипотеза, но при всички положения укрепителната система на крепостта е известна по-настоящем като Кале Широково, така както Карел Шкорпил ни е завещал като име. Крепостта е един от най-значимите късноантични и средновековни центрове в района на Русенското полуомие и бъдещите проучвания биха доказали тези наши твърдения.